Искате ли да живеете в истинско робство? На едни маршляци, на едни абсолютно доказани изроди. Подготвят се масово покушение физическо на лица от партия Величие. Видяхме, че за тях не е проблем да убият 6 човека и да кажат какви ли не работи. То като си умрял, вече може да кажеш 6 човека. Това е най-лесното, тъй че така. Ние ще позволим ли това да се случи? Значи, в най-близките дни трябва Бойко Борисов, Делян Пеевски, цялата им клика там около тях, които са замминистри, председатели, МВР шефови, Дансови, Мансови, всичкото трябва да бъде вкарано в затвора и разпиляно на части. Разбирате ли? Защото тези прасета няма да се спрат пред нищо, само и само да могат да грабят от тази държава, докато могат да остане за и те да крадат. Това ли е реалността за вас, нормалната? То вече не сте нормални, най-вероятно, защото ви сте изкривени хора с повечето. Режима ви е направил такъв. Не сте виновни и ви. Режима Борисов. Това е по-лошо от Челушевско, Милошевско там, от най-големите нацисти, където са били, е още по-лошо. Хора, какво си мислите, бе? Че живеете в една свободна, истинска, демократична държава ли, бе? И се развивате ли, бе? Сте в заблуда, бе. Това не трябва да го позволяваме да се случва. Кои са те, че ще подготвят покушение на цяла партия? Кои са те? Те са единствените хора с право на живот ли? Мафиотската партия ГЕРБ. Кажете.